Електрически автомобил може изцяло да промени представата за колата, такава каквато я познаваме. С едно зареждане тези автомобили могат да изминат между 60 и 400 км в зависимост от модела и батерията. Един електромобил се кара тихо, бавно, икономично и той самия влияе върху човека. Да не бъде агресивен, да не прави агресивни движения по пътя, да засича и подобно нещо, да се прави, т.е. да не се случат подобни неща на пътя. В момента е освободен от данък. Всички електрически превозни средства, които 100% електрически, са освободени от данък и от винетка за предвижване по извънградските пътища, както и паркиране безплатно в синя и зелена зона на големите градове. Собствениците на електромобили казват, че подмяната на масла и филтри остава в историята. Шегуват се и че вече ползват свещи само за вечера с красива дама. Тези по-различни коли не се нуждаят от почти никаква поддръжка. Важно е да бъдат зареждани правилно. Времето за пълен заряд отнема няколко часа. Зарежда се в абсолютно всеки контакт. 230 В по стандарт в гараж на улицата, където можете да имате достъпност до мрежа. За 4 часа и половина се зарежда. Възможно е и конвенционален автомобил да бъде направен на електрически. Това е работата на инженер Димо Стоянов, който вече накарал няколко коли втора ръка да вървят на ток. Цената на услугата е между 25 и 30 хиляди лева. Вие, така да кажем, сте изтърбушили всичко под капака? Абсолютно. Оставихме само скоростната кутия, монтирахме електрически двигател с съпътстващо управление за мотора. Зарядно устройство за батериите, батерии и съпътстваща електроника, която е нужна на всеки електрически автомобил. България върви напред и се развива в сферата на електромобилизма. Факт са вече и първите български зарядни колонки. Те са два вида – с датчик, ако енергията се продава, и без, ако искате да я ползвате от дома. Различни видове участници – производител, научна организация, университет, БАН, Българска академия на науките – са участници със своята експертност в развитието на точно този вид продукт. Успяхме да го направим, да го сертифицираме, включително имаме и чуждестранни партньори и те го оценяват високо. В област Хасково по данни на КАТ има регистриран един електромобил. На ток се придвижват още собствениците на 4 мотопеда и 2 АТВ-та.